правиме за плъхчета и мишленца това хубаво капанче. Това е такава лепенка. Имаме от магазина. Бирата трябва да бъде бутилка от бира 0% и каменица трябва да е задължително, че на нея се фащат по-хубаво. Ето го. Горе-долу сложихме. И сега ще го сложиме в тази кофичка. Като кофата, тук ще я намажеме с олио. От тук сипаме водичка, за да нема това. До тук е с олио. Това вземем пак едно електродче. Побиваме от средата тая бутилчица и вкарваме в тия ушенца на кофичката. Олиото трябва да бъде нерафинирано. Може и рафинирано. Четка и почваме да мажеме. Така изглежда. Кофата е много хубаво намазана. Няма излизане от тук, защото малките гадинки пълзат, обаче вече не може да се пълзи. От този капан няма излизане. Така, ето така изглежда. Отиваме да слагаме водичка. Ето вече как изглежда с водичка от геранчето и добре дошли, мили мишленца. Изядоха ми колата, тапицерия отвътре, оставих фуража за една вечер, че беше късно и валеше да не го намократ. 30 турби, разкъсано всичко, пикници си направиха. И сега вече няма пикник. Има но последен. Това е, мили приятели, ако на някой му е интересно това нещо, капанчето е много просто и ефикасно. Като дойде камерата от Алиекспрес, ще има точно записано как хапват и всичко тук трябва да се сложи, да им помогнем да се качат. Много е готино, парзаля се, няма излизане от тук. Това е положението. Който му харесва, лайк нагоре, който не му харесва и мисли, че не му е полезно, лайк долу. И това за сега. До нови срещи!